Бях натурален преди 3 години, 2. Примерно днес какво си взел като химия? Сутринта удрям една стромба, един навар. По-голяма доза, повече мускулна маса, по-добър резултат. Когато инжектираш тука, така голяма става. Добре дошли в новото видео, хора. С вас е Ян. И баткови Краси. Сега ще тренираме Краси и Гери 20 дни преди сцената. Се виждате колко са нацепени. Тука някъде може би ще ви излезне и това как си изглеждали в началото. 20 дни преди сцена. 20 дена, не остана. Почва битката. Добре. Ще стане още по-добре. До 20 дена хора ще се променим още толкова. Особено сега в края на диетата със всеки изминал ден. Всеки ден някоя нова вена, много е готина. И нов сантиметър ми изчезва от лицето всяка седмица. Да, между другото, в началото беше доста пухкав. Човек, нямам я муцуната изобщо. Баба ми като ме види и се насълзяват очите. Добре, колко килограма ти свали? 10. За 9 седмици. Или 10 кила. Да, от 64 на 54 сме сега, така че сме супер. А, оти 10 килограма. 10 кила вече. Вече приличате като фитнес двойка. Двойка, да, която да тренира. Гери, още колко килограма ще сваляш до края на подготовката? Колко мислиш, че свалиш? Един, може би най-много 2 с не, обезводняването. Мислиш? 2 ако обезводним, ама то е под въпрос дали ще обезводняваме, да, защото вече е много нацепена и ако стане още по-остра и нацепена, има шанс да избягаме от критерия на категорията, да стане too much. Затова най-вероятно, ако изчисти още малко, което ще стане, може да не се налага да се обезводнява, но това ще го реша в последствие според формата. Минала подготовка така стана, не се обезводнява. Миналата подготовка толкова добре изчистихме и толкова много. Както казахме, Гери е натурална. Ти бях натурален преди 3 години, 2. Примерно днес какво си взел като химия? Сутринта удрям една стромба, един навар. 10 мг. Това всеки ден ли го правиш? Да. Стромба и анавар. Сутрин, обед имам само стромба и вечер пак стромба и анавар. Е, сега преди тренировката взел ли си? Тренировка взех 2 кленбутерола и една стромба. Затова си толкова усмихнат. И кленбутеролите ги дъвча, защото са ми много сладички и са ми много вкусни. И си ги дъвча. Това е малко вече психическо разстройство. И вечерта си имам всяка вечер малко под сфрамото в 8:20. Разликата е брутална от миналата седмица, наистина. Ау! Боли. Не от миналата седмица, а от последното видео. Да, преди 2 седмици беше. За 2 седмици съм свалил 4 кила. Хора, я коментирайте сега отдолу дали прилича на културист и дали става за културист. Вече в края на подготовката виждате Краси. Форсирани серии, просто за да гони по-голям тренировачен обем. Увеличава интензитета с намаляне на почивките между сериите. В момента тежки килограми нямат кой знае колко голям смисъл да прави, защото доста трудно се покачва мускулна маса точно в този период, където калориите са изключително ниски. Даже невъзможно. А ето го и борката. Не, целият екип сме си тука. От целият екип само Краси се злоби. Опа, хвърт крачка. Какво ще кажеш? Това звуча много обвинително. А, казах му, че е с 17 години по-стар от мене. Ще иска да го изрежем от видеото. Не, няма проблем по принцип. Защо да изрязваме нещо от видеото, при положение, че се лече колко младолик и красив. Дали, така е, така е. Иначе жената, няма ли да я снимате и не? Ние снимаме се и двамата, тя е готова за сцена. Тя има вение тук по корема цялата. Когато зареди. Готова е. Даже това викаме с Ян, може да не обезводнявам. Хей ти, много си готин. Мерси, това е сигурно, защото съм облечен цел в Genesis. Влезнах в тяхният сайт и знаеш ли какво? Използвах кода STRONG10 за 10% отстъпка. Ау. И си взех не само този екип. Има най-различни такива екипи в най-различни цветове. Синьо, черно, бежево, бяло. Майко мила. Да. Знам, благодаря ти. Благодаря. Ще те папам. Ние ще те коментираме ли? Да. Това не е отговорно. Това не е шо? Ууу, гледай, кистият. Кво е това, бе? Кистият грозни крака. Добре, тази поза между другото ти е май най-добрата. Вие какво ще кажете според вас? Да. И тази. Да. Е, сега талията ти изглежда брутално малка. Все едно няма. Трябва после и твоята талия да видим. я да видим сега фибрите, дали ще си след тренировка. И на тази светлина, чакай. За първи път пипам толкова корав гъс. Между другото.
Хвани се както ония път ти показах. Да. Не, е така, виж. Така. Да. Така не ти е ли по-добре? Е, трицепс са по-изразвани. Мхм. Да, така много по-добре. По-натурално. При мен няма такова нещо като по-натурално. Добре. Гери, дай да видим твоята физика сега. Аз си заставам по средата сега. Да. Да ме коментирате. Рамената брутално. Гледай къв трапец. Да, гърба и като моя човек. Давай. Тя, Гери, няма никакви забележки на позинга. Човек, няма. Малко. Задните бедра обаче се спукат, браво. Може да отвориш малко гърба. Сок и просто вкрал в категорията. При вас с категориите. 120. По 120 не се брои. 220. Ти колко си? В момента съм 138. 138. Сводихме 3 или 4 кила. Просто ми идва бейган. И така от време на време дигам малко кардиопридвижението. Спадам 4-5 кила от нищото. С него, между другото, ще снимаме видео скоро. Мисля да премина през неговата тренировка. И хранене. И хранене. Добре, и хранене. Опа. Нека. Зато тая излиза. Крия тая излиза. Феновете на бодибилдинга обичат да гледат цици, така че не се притеснявам. Нямам гинекомастия. Е, тук, нали, някъде ще видят и разликата ти от миналата година. 5 кг в гърба. А, да. И в момента си на тази, на същата форма. Същата форма с 5 кила отгоре и 5 кила мускул са фарпантно. Mm-hmm. Огромна разлика, човек. Качвах ги колко? 9 месеца. Mm-hmm. Което е доста бързо и пак натурално не очаквате да качите 5 кила, може би мускул за 9 месеца. Да, е, това е точно. Абсурдно е. Хората, които са натурални, максимума, нали, който могат да очакват, особено ако нямат чак толкова добра генетика, са приблизително 1-2 кг мускулна маса на година. И то с много хубав основен период. Имах, нали, хора, които си казват, сега ще стана як, трябва да кача, обаче те качват по-голямата си част мъзнина. Абсолютно. То това не е смисъл на натуралното трениране. Як по принцип, може да качиш, ако си супер начинаещ, те първо влизаш в фитнеса и имаш много добра генетика. Е, примерно Добри Делев, нали, да. Той така започна да се състезава. Но пак 3 кг мръвка. С едно пилешко месо, 3 кила да си налепиш по тялото. Да. Още и брат, аз съм 100 кила, е хубаво си 100 кила, ама добре. Ако изчистиш, ще си 80. Дай да си поговорим сега за химия, нали? Какво взимаш сега в момента? Преди състезание 3 седмици, в момента съм на тестостерон 175 мг на седмица, мастерон 175 на седмица, 20 анавар, 20 тромба на ден. Това много ли е, защото аз не разбирам много от химия? Окей. Ако едно нормално мъжко производство на тестостерон е между 120 и 150, 150 вече е доста така добре генетично производство на тестостерон, аз имам 175, което е много малко над натуралното. Mm-hmm. Един стандартен цикъл обикновено е доста лек, около 200. 200-250 е доста лек цикъл. Mm-hmm. Преди 10 години доста лек цикъл се нарича 500, mm-hmm. което е супер много, е брутален цикъл. Mm-hmm. Брутален цикъл. Че не в случая, въобще не съм на големи дози, напротив доста малки. Наистина смея да кажа, че съм леко над натуралното и като сложиш 20 стромба и 20 анавар на ден върху това, може за моето тяло 1,62 високо, 75 кг е много стабилна доза. Mm-hmm. Сега не искам да звучи някакси по този начин, ама малко хора взимат толкова ниски. Mm-hmm. Просто защото мисля, че повече по-голяма доза ще значи повече мускулна маса, mm-hmm. по-добър резултат. Обаче има нещо друго. Ако особено си в началото на своята кариера на зобене и сложиш от началото някаква огромна доза, ти ще вземеш нещо от нея, обаче после, за да продължиш да прогресираш, ти трябва да вдигнеш дозата. Mm-hmm. Защото винаги стига до момент, в който тялото се адаптира на тази доза и за да продължиш да получаваш някакви ефекти, трябва да я вдигаш. Окей, ако аз от ден едно съм на 750, след една година какво трябва да слагам? 1 грам. Mm-hmm. После грам и половина. Следователно, след 5 години или трябва да взимам 3 грама химия, което е пократително голямо количество, или трябва да спра да зоба, защото страничните ефекти са ми изпукали вече. Да, да. Съответно, много по-добре да започна от 175, след една-две години 200, 250,
350, 500 и така да мога в години наред но да това, градя. Но това примерно да го направиш за 10 години, нали? За 10 години. Uh-huh. Все едно от 2000 калории на 2200, като спра да качвам 2300. Да. Също е схемия. Така хора, и ако искате да се подготвите, да влезнете в почти същата форма като Краси за лятото, разбира се, без да използвате анаболни стероиди, може да отидете на нашия сайт strongandshredded.bg, където първо може да разгледате трансформациите на много малка част от нашите клиенти. И ако работата, която сме направили, ви хареса, може да си запазите предварителен разговор, в който да определим какви са вашите цели и разбира се, дали сме съвместими за работа. Има много такива хора, които виждаш ги, взимат химия, обаче изглежда така, че все едно не тренират. Което да, е абсурдно. Да, да. И тук се връщаме точно на това, че много хора пропускат основата, нали? Това да се хранят правилно, да тренират правилно, да се възстановяват правилно. Те ги пропускат тези неща и си казват, сега ще си взема химийка, за да мога да компенсирам от други три. Обаче не се случва така нещата. Плавните промени като цяло, нали, са ключа към всяко едно нещо, ако търсиш, нали, дълголетие и продължителен резултат. Така че, нали, ето говорим за химия, но виждате, че то не е нищо магическо. Не става с едно чистене и вече съм чист завинаги. Не, трябва малко зоб, трябва много време, много доста тренировки. Бачкане и много време да продължи това. Да, да, не е секси, тъпо, е, ама... Да, така че това беше разговор за химията. Не знам дали ви удовлетворихме. Пишете в коментарите, ако искате да зададем на Краси някакви допълнителни въпроси, да си поговорим за каквото и да е. Той е много отворен за тези неща. Химия, добавки, и ще храна, го направим. Тренировки. След 20 дни е неговото състезание, така че ще очаквате видео от там. Преди сцена, след сцена, Гери също ще участва. Първо място, нали така? Е, първо място. Много ясно, нали казах, първо място. И Гери. Добре, ай, чао!